Република България, респективно Министерството на отбраната, е член на тази инициатива от 2002 година. В течение на годините този форум ни даде възможност да натрупаме много опит по отношение на поддръжката от страната домакин. И днес в светлината на новата среда за сигурност, поддръжката на страната на домакин е по-важна от всякога, за да може да осигурим своевременно развръщане на съюзните сили и средства на застрашена територия. Работи се много по тези направления, както в рамките на НАТО, така и в рамките на Европейския съюз. Затова имаме представители и от двете организации, като се стремим чрез нашата експертиза да дадем нашия военен съвет с цел избягване на дублиране на усилия и да могат да се направи най-добра компилация от възможностите на двата съюза. Ако говорим за развръщане на сили и средства, там НАТО е на първо място, когато говорим за правила, за законност, за инфраструктура. Европейския съюз е много полезен и има важна роля, критична роля при осигуряването на деплоймента през европейска територия. През тази една година мисля, че свършихме доста добра работа. Отчетоха се поуки от практиката за проведеното учение Trident Juncture 2019, като поуки от практиката за изпращаща страна, за транзитна страна, за страната домакин. Също така се работеше доста по въпроси за ПЕСКО проекта за Military Mobility, където Република България предложи да подпомага националните териториални командири да подпомагат ПЕСКО проекта с изготвянето на точки за контакт и такъв лист, който да имаме за обмяна на информация за точните хора в точното време, за да се извършва придвижването и транспортирането на войски през територията на Европа безпрепятствено и бързо.